Спокойна е зимната обстановка в цялата област Търговище. По високите части снежната покривка достигна на места до 12 см. Почистена, опесъчена е голяма част и от четвъртокласната пътна мрежа на територията на община Търговище. Готови сме за посрещнем зимата. Първият сняг падна с нощи, някъде около 10 литра на квадратен метър са количеството на валежите. В високите части от общината, районите на Божурка, Цветница, Стража Черковна, Кушничари, Миладиновци, там се натрупа повече. Например, в района на Божурката е около 10-12 см. Изкарахме машини, почистихме там, където е необходимо, след това опесъчихме. И тая сутрин отново от 4 часа се опесъчават всички заледени участъци. На високите места температурата е около минус 5-6 градуса. Тук в града и в източната част на общината температурата е около 0-2. Пътищата от републиканската пътна мрежа на територията на областта са мокри, а шофьорите трябва да се движат с повишено внимание, предупредиха от областно пътно управление. Като най-опасен е участъка в прохода Блаза на главния път София-Варна, където концентрацията на пътно-транспортни произшествия е висока.